Плакваме се как някой ни е оставил на син, не осъзнавайки, че ние оставяме Бог на син абсолютно всекидневно. Той по всевъзможни начини се опитва да достигне нас и нашите сърца. Дали би било чрез хора, чрез песни, чрез сънища, чрез всякакви интернет видеа, и ние игнорираме всички тези знаци. Опитваме се да достигнем нашите цели, изцяло уповавайки се на нашите лимитирани знания и текущи емоции, не осъзнавайки, че ние всъщност вървим по гибелен път, за да получим една прашинка от това, което всъщност Бог е приготвил за всички нас. Молим се за отговори, но отказваме да отворим Библията, когато знаем, че именно Библията е начина, по който Бог отговаря на всички наши въпроси. Бог единствено и само мисли доброто за всички нас. Доверете се на Него и Неговия план, защото Той е безкрайно по-добър от това, което можете да си представите, и ще ви отведе на място, където никога не сте подозирали, че можете да бъдете. Бог ви обича повече от целия свят. Не се съмнявайте, а вярвайте. Той чува вашите молитви. Той е винаги с вас и ще бъде с вас до края на вечността. Бъдете благословени, приятели!